Не съм ти трудна, аз съм невъзможна и е неотложна всяка среща с мен. Не играя честно и си тръгвам лесно. Ако си готов на всичко, пробвай ме. Втрипали колата и разби вратата, притесни ме в стената бързо. Викай ми от ревност, че е за последно и отново. Само шупени неща ще оставим сутринта, скъсани, смачкани, на земята хвърлени, на парчета роклите и следи от нотите. Ще боли, ще личи, с теб какво сме правили.